Здравейте, аз съм Ди Вържечева и съм на 13 години. Висока съм 150 см, имам опит пред камера, изкарала съм актьорски курс по метода Acting и съм участвала в български сериал 2 сезона. Също така съм участвала и в реклами и имам роля в 3 американски продукции. Ще се радвам да бъда част от вашия проект. Чао, чао!